안녕하세요. 가게. 나 림사 쓰러지겠지. 나 안녕하세요. 못 들어가야지. 미세치다 근처다. 아티스트라시체 저널리스트. Сърдиха уж, казаха, че повече няма да отразяват, да ми предизвикали излишен интерес. Протестират, че не могат да лъжат. Като циганите идят, протестират, че не могат да крадат. А сега, малко да ви разкажа за какво сме тук. Защото... Опа. Облегнах се на нещо и то се хватна. Така. Това не знам да разбирам. Само им липсват плакати, искаме да лъжим. Ето протеста на властите. Искат да лъжат. И протестират, когато ги съдят, че лъжат. Ето това е българската просто журналистика. И така, да стигнем до същината на въпроса. Тук съм да искам отвод на съдята, защото няма до сега нито един случай, в който две дела, поредни номера 16-20 и 16-21, в такъв голям съд, в такъв голям съдемен район като Бургаския, където има 19 съдии, съдебни състави на районен съд, се попаднал случайно на един същи съдия и той е същия съдия, е написал едно и също определение за две различни дела. Отказал е всички искания
И съответно не си дава отвода. Но ние пуснахме вече сигнал до Висшия съдебен съвет да направят една проверка в районен съд Бургас. Как се разпределят делата и дали се разпределят на случайен принцип. И тъй като става въпрос за дела с огромен обществен отзвук, както виждате, ето го отзвука. Оп. Тези дела би трябвало да са еталон за независимост на съдебния състав, за доказване на случайния принцип на разпределение на делата, на обективността и на взимането на решение по вътрешно убеждение. Точно за да покажат на обществото, че са независими и съдът не е това, което го представят пред обществото. Но определено виждам, че в гражданските дела, особено когато има и обществен интерес или голям журналя. Днеска тук има работата. Протестират, че не могат да лъжат. Жалко, че отивам в съда. Ето ги. Отиваме да искам отвода на съдята. Ето ги. Жалко. Нали нямаше да ме отразявате? Бяха го ми се сърдихте. Какво става пак? Тук сте. Обичам века да се уча да лъжа. Тук 50% от журналистите, дето протестират, са също с заведени дела срещу тях. Така че не знам за какво протестират. Те са страна по делата. Тук половината от журналистите са с страна по делото, защото и те ще са по същия начин от етници. Иначе са правят на протестъри. Само дети ми мислят плакати, че искам да лъжа. По-малкото до някои години за причина идея. Това кадровото момиче, председателка на Асоциацията на журналистите,
България, защото България пък има журналисти, нали? Тази възпълничката, госпожа, толкова била зли, като пишала отговора, че даже била невменяема, като пишала отговора и иска възстановяване на срока. Само че аз не съдя, ние ами медията им. Пък, това не знам на какво точно за прилича. Вие го определите, на кое животно ви прилича най-много. Викторина, връщаме се, къпеме се, 40 минути се режим, 30 минути се гримираме, отиваме на басейн. И БСП, и СДС, всичко може да се. Няма БСП, няма СДС, тук сме истината срещу лъжата. Разговаряме. И аз разговарям. С кого? Той започна да разговаря с снимка. Еми той ме снима, какво му кажа? Нищо да не ме снимам. Радвам се на човек. И от това, и от това нещо ресене, комбиране ресене. Отиваме на море, на плаж. Връщаме се, къпти се. Ти от фуга за косатите, кожа да се гриви. Така, ще се накрая се фугираш на това стига. Ще се кажеш, но ти не ли се вечеш 4 часа. Сега сме изрусени частично. 14 години още там, аз не мога да се спомня какво е. Каквата била тази възрастна гриза? Аз си спомням от частта. Не ме записвам към директор. И ме не хвана. Точно така. Между прочим, ние така, когато е и по семантика,